Здравейте! Тук съм на едно прекрасно място в гората. Обожавам да съм сред природата. Това е третото видео от серията ми за енергията и за това как да увеличаваме енергията си по естествен начин. И днес искам да ви разкажа за един от най-добрите начини за повишаване на енергията, а това е природата. Природата, освен че ни дава тази силна активна енергия, където можем да скачаме, да тичаме, тя също така ни дава баланс, дава ни спокойствие и изчиства сетивата ни, изчиства ума и по този начин се балансираме и се чувстваме, можем да бъдем много по-осъзнати, да усещаме по-добре. Също така естествените цветове и звуци сред природата действат много добре на сетивата и на ума. Ума се успокоява, можем да се изчистим от ежедневните мисли, тревоги, нещата, които ни носят стрес обикновено, ги изчистваме. Природата е прекрасен начин да се освободим от стреса. Има повече от 100 проучвания, които доказват, че природата премахва стреса. Хората се лекуват по-бързо, когато са близо до природата, учат по-бързо, когато са близо до природата, освобождават се от големи нива на стрес много по-бързо. Така че ако сте под стрес, много е хубаво просто отидете на разходка, в парка, в планината, в гората, до някое езеро или каквото имате под ръка наблизо. Останете там половин час, разходете се или колкото можете, колкото повече, толкова по-добре. Аз, например, гледам поне веднъж седмицата да се разхождам на Витоша, тъй като живея доста близо в планината, се разхождам. 10 минути от вкъщи ми е, отивам, разхождам се 1 час и се връщам и целият ден ми е зареден, чувствам се енергетизирана дори за цяла седмица. Просто това пречистване е безценно. Също така природата ни дава това усещане за цел, за свързаност. Когато сме сред природата, ние се чувстваме свързани с нещо по-голямо от нас. Всеки един от нас е уникален, но всеки един от нас също така е част от тази перфектна система. И ние знаем, че сме перфектни, когато сме сред природата, защото сме част от това, а природата работи перфектно. Около нас постоянно в ежедневието има неща, които ни казват колко сме несъвършени, колко сме едва ли не счупени, трябва да се поправим. Че не ядем правилно, че не живеем здравословно, че и така нататък, нали, знаете всички новини, неща, информация, която ни залива. Но когато сме сред природата, ние виждаме, че всъщност сме си перфектни, ние сме съвършени. И това е наистина много мощно усещане, което ни дава, просто ни освобождава, дава ни свобода. Също така, когато сме сред природата, обикновено получаваме някаква физическа активност или ходим или се катерим, плуваме или каквото там сме решили. Физическата активност сама по себе си е прекрасен инструмент за повишаване на енергията. Когато пък се комбинират двете, става просто уникално, много силно. Така че физическата активност също не е за подценяване. Благодарение на това също ние получаваме и предизвикателство, защото обикновено има някакво предизвикателство да изкачим този връх, да изминем това разстояние, да преплуваме или каквото там ще правим. И по този начин това ни дава и разбирането, че чрез предизвикателствата ние израстваме. Ние се учим. Това е начинът да растем в живота си. И така по-лесно приемаме предизвикателство в ежедневието след това. Което също е прекрасен ефект от това да бъдем по-често сред природата. Сега искам да ви покажа една практика, която е взета от древното бойно изкуство Текион. То е основата за нещо по-плон. Това е как да обменяме енергията си с дърво. Идеята е не само да взимаме енергия, а и да даваме, защото трябва да има баланс. Винаги когато взимаме, трябва да има и даваме. Те са свързани. И затова поставяме дланите си на дървото и чрез тях приемаме енергия. Краката си поставяме на корените на дървото и чрез тях отдаваме енергия. И така се получава един кръг. През дланите приемаме, а през краката отдаваме.
Дърветата и природата като цяло имат тази способност да превръщат негативната енергия в позитивна. Така че спокойно можем да отдадем негативната си енергия на дървото, то ще си обърне лесно в позитивна и ще си я използва. А пък ние взимаме позитивната енергия от него и се зареждаме. И това е като една симбиоза. Сега ще ви покажа как точно става практиката. Идеята е да дадем любов на дървото, да усетим соковете му как текат, животинките, червечетата, бръмбърчета, които се движат под кората, да усетим живота в дървото и да му благодарим, защото то ни дава нещо уникално. Така че усетете тази любов и благодарност към дървото и това е практиката. Сега можете да гледате, ако все още не сте гледали първите 2 видеа от серията, може да ги гледате от линковете на началото на страницата, отгоре на страницата. А също така можете да свалите безплатната ми електронна книжка с повече от 10 начина да повишим енергията си, плюс идея за това, кои са нещата, които ограбват енергията ни, т.е. които взимат повече енергия от нас, колкото ни дават, за да можем да се научим да ги избягваме и да ги преодолеем по някакъв начин. Така че, ако кликнете на бутончето по-долу, може да свалите книжката. Там има още повече идеи за повишаване на енергията и много интересни упражнения. Това е сега от мен. Чао и прекрасен ден!